Спирали са ни... Чакай, да. Брата е там, да, чакай. Оле, чакай. Леле, да. Добре, чакай ми. Здравейте, казвам се Адриана. Аз съм Станимир и сме от 5 месеца заедно с Добрин. Ние сме Милена, Боби и отскоро Арда и с Сири сме вече година и половина. Доколкото ни разказаха от приюта, са били изоставени от голям скъп джип. Двамата през нощта завързани. Нашия, понеже е може би луда глава от двамата братя, така е успял да избяга през нощта и са положили усилия от приюта да го върнат, за което ние им благодарим, тъй като иначе нямаше да е днес при нас. Паднахме съвсем случайно на страницата на Animal Rescue във Facebook и даже беше за съвсем различно куче, но просто късмета ни докара до Добри, като го видяхме и си го харесахме почти веднага. Все още сме в процес на свикване, но доста лесно върви този процес. Мисля, че беше чудесно. Ние се възползвахме, когато го взехме, да отидем на нашата вила, за да можем да се опознаем на двора, на спокойствие, на широко. И той буквално след първите 2 часа вече се въргаляше около нас по двора и така. Почувствахме, че е припознал мястото като негово. И нас като неговите хора, да. Което беше най-важното. Така че мисля, че много бързо успяхме да свикнем и да си изградим наша връзка. Решението мисля, че дойде доста лесно и почти не сме го обсъждали. Искам да подчертая, че важно беше и решението да осиновим голямо куче, тъй като ми се струва, че доста по-лесно е за хората да вземат вкъщи малка или средна порода, но аз искам да ги насърча да не се плашат от големите 30 плюс килограмови като Добрин. Стига да имат, разбира се, достатъчно пространство някъде около място, където живеят, да го разхождат. Ние вече преди това имахме осиновено куче и в периода, когато видяхме Сири случайно от снимка, просто познахме, че той трябва да е наш куче. Изобщо не сме имали замислене за осиновяването, защото знаем, че всички са еднакво страхотни. През цялото време, преди Добрин да намери своите хора, ние следяхме какво се случва с брата и много се надявахме някой да го потърси и да го припознае като част от своето семейство. Понеже много дълго време не се случваше нищо такова, в един момент започнахме да си мислим дали всъщност не можем да се справим с 2 големи бели кучета. В този момент разбрахме обаче за новия член, най-малкия нов член на семейството ни. Решихме, че цирка ще е прекалено голям, но бяхме безкрайно щастливи, когато разбрахме, че Добрин е намерил своите хора и бяхме безкрайно развълнувани всички, когато се събрахме за пръв път заедно. За мен лично любимото ми занимание с Добрин е когато се разхождаме на село и когато той тича наляво-надясно след птичките и когато рови за орехи, понеже той може да прекара часове буквално, ровейки с нос в шумата и да хруска орехи и да хапва ядките. За мен това е много, много забавно и той също, разбира се, му харесва. За мен любимото занимание ми е сутрин, като стана първи и отида да го поганя няколко минути и след това да го разтегна. Много обича да му бутна лапичките нагоре и така и двамата се събуждаме. Той е много социално животно, много социално, много по-социален от нас и ни кара и ние да сме малко по-социални. Целият парк вече ни познава, всички знаят за Сириус. Много обича да играе, не си пада толкова много по дългите разходки и по снега, въпреки бялата окраска, това е малко измамно. Добрин ни донесе и все още ни носи много радост, много усмивки, много смях и много важни решения за това какво е най-доброто за него. И осъзнаването, че това, което е най-добро за него, всъщност е най-добро и за нас. Позитивно отношение помежду ни и също така движение навън. Сири донесе любов. Любов и много свързаност. Да. И много смях. И това е, което според мен всяко едно животно
независимо от породата и така нататък носи в живота на хората. Това е между другото нещо забавно, което можем да споделим. Всички хора, които ни срещат по пътя, са убедени, че това е расово куче и ние винаги натъртваме, че нито знаем точно на колко години, нито камо ли порода и най-вероятно няма такава и че е осиновен и всички са същисани. Никой не може да повярва. Да, хората не вярват, че може толкова красиви кучета да са осиновени и да са без породи, но може и са най-красиви и най-любвеобилни. Най-добрите момчета, да. Аз също надъхвам моите приятели, ако мислят кученце, да разгледат и да се свържат с Animal Rescue и с други приюти, да видят как са условията там и да помислят преди да купуват кученцата, тъй като вече има достатъчно бездомничета, които имат нужда от подслон и семейство.